Благодаря ви, господин Председател. За пореден път ще се обърна към вас. Господин Председател, моля ви, обърнете внимание на любимия ми министър, защото всички държавни органи са ни любими, независимо кой ги заема. Любимият ни министър, все пак напомнете му, че на основание член 111 и 137 ние от него сме искали документите и той е бил длъжен и все още е длъжен да ни ги представи на нас, за да преценим ние дали ще сезираме други органи за действията на милицията или няма да сезираме. Защото аз съм убеден, че българската полиция никога не би нарушила закона. Но когато се дават политически указания на деполитизираната полиция и участва полицията активно в изборите срещу политически опоненти на управляващи, тя става политическа милиция. И това му напомнете на министъра. Благодаря ви. Благодаря, господин Карадайъ.